Здравейте, мои мали падалани! И добре дошли в поредният епизод на Skyrim, който там има нещо. Мъдкраб. Добре. Така. Предният епизод, който продължаваме, и мисията, която съм, е The House of Horrors. Точно така. Окей. Може ли да се измъкна тук? Да, чао ви. А? Трябва да го спаса това ли? Фак. Та мисия бе. Find the priest. А? Сериозно? Окей. Окей. Let's do this. Let's do this. Ясни почените, бе. Сериозно? Extreme healing, healing, minor healing, plentiful healing, restore health, restore health, vigorous healing, добре. Аз към не стана, че един minor healing. 3. Ей, което... Опа! 5. И дори поченки им, че какво да се възползвам. Хайде го, да го натровиме това поне. Окей. Okay. Тази за малко не ме убиват. Бием един аутосейв за всеки случай. Панел цели. А те ми свършиха стъклените стрели. Това не е хубаво. Уй, имам супер много джуджешки. Може тази път час, аз ще я издебне от тук. Робин Худ майна! Ето това е идеално прикритие. Оу! Мучи кура! Кура! Шнура! Ау! Убих ли? Бах, ма! А то се трябва тук долу, пойма. Морем. Да, определено бая... ме накара да се потруда за... за убийството. Няма значение. Тук съм те спаса, бро. You there. Are you here to kill me? Slay the mighty Logroth while he sits tied and helpless. Тук съм те спаса, моето момче. Rescue. No one knew where I was when I was taken. Who sent you? Боисия ме изпрати. The Dark Mistress sent you? Ha!
Now tell me the one about the troll who gives gifts to good girls. Okay. Molag Baum isprati kopele. So, the king of corruption sends his messenger to challenge me. Very well. Okay. I will meet with Molag Baum, and I will venerate his altar in Boethia's name as I did before. Cut me loose, minion of the hated one. I need to get to Markarth. Oh, freedom. Now get out of my way. Интересен факт, Молдак Баул е бил злодеят, с който хиляда години преди действието в Skyrim се опитал да свърже светът, нали, на Тамриел с царството на, на тия демоните, Обливиан. И де факто това става в The Elder Scrolls Online, за тези от вас, които сте заинтересовани. Това нещо се лично, мръдни бе, шутин. Окей, пак дачи. Ето ще влязе, къде беше? Ще влязе ето къде ви е какво има. Мога да е нещо интересно. Надявам се. Окей. Okay. Let's do these bitches. Беже чисто. Ще видим там по-по. Swarm Briar Heart. Още е, че скоро може да ми дойдат насам. Надявам да не се случи. Смотри какво. Ще сложа пак отрова на оръжието. На оръжието. Тия ме убиха, бе. Окей. Друг подход, значи. Ще ги хакна. И по-специфичен начин. Няма никой да имам. Добре. Нека да видим всяко става тук. Окей. Гайс. Надявам се да намеря мерът. Карат кажете да ме търсите, момчета. Аз моя лък какъв... Много тъп. Ничан ти е много къси. Може го чарджа. Трябва да си направя някакъв по-хубав лък, който да ги пали или да ги замразява или... Окей. Okay. Същата тактика са... Не съм вие. Има ли някакъв амулет изобщо? Некрос. За това, това ми трябва. Значи няма някакъв друг по-хубав пръст, на който мога да сложа.
Jaws. Ow. Are la tu, pedale. То пъщата ли си пусна? Добре, ако си останете там, ще съм много доволен от живота. Какво ще кажете, момчета? Окей, само той няма да е проблем. Ти луд ли си, бе, човек? Попусна то, бе! Леден демон. Оу, я, бейби! Добре. Ще останеш, ще си оставя лъка изваден. Жезъл! А, ще го взема това жезъл. Я, бе, я стрели опатката с тия педрас. Фраерхард. Това е ценна билка. Окей. Тъй като ще направя един quick save. За да няма шикики микики. Няма да умра пак. Умирам толкова често, защото още не съм и на макс. И съм сами някакви прилични уменията на леката броня. В момента нося лека броня. Визирам той. И не е хубаво. Следващото умение с което light armor weighs nothing. А, това е хубаво. Това? Ахо, и това е хубаво. Юу! Тенто мене най-много ми хареса. Тази книжка е за enchanting, ще я взема. Някакви билки. А, не трябва. Окей, бера правец. Мога съм тегло. Не, мога да го взема. Мога да го поема, дет се вика. Бдунц. Труп. Пешко сърце. Не ми трябва. О, почна стренгт. Това ли беше всичко? Да, това е някакъв супер малко. А не, горе има нещо. Как се отива горе? Тук ли някакъв? Спайдърмен, спайдърмен, да злоде. Аре бе! Уу! Капан, който не е активиран. Добре. Уу! Ебони бутс! Имам всичко. Give me the loot. The loot, майна. The loot. Бе, къде беше сега това е по... Брат странни нещо. А, да, това беше това тука горе, бе, верно. Верно. Добре. Прочистихме пещера. Много доволно я прочистихме тази пещера. Много, много доволно. Добре, я гледам, че стана тъмно. Какво е в Skyrim, че са 4... Да, добре, а не, това е някакво облачно просто. Добре. Тъй съм тук едно хуй и гледам, че има някакви неща за разкриване. Трябва да ги разкрия сега. Знаете какво, отиваме си по квеста и пъти всичко ще разкрия.
Ay. Оно там. И били пак. Те гадните. Аз ги. I hate those fishes. О, омлет ще има, а? Найс. Хармуг, шта. Опак е някаква крепост на тия фурсворните копале. Дивацата. Лисица, избяга. Няма значение. Продължаваме напред. О? О, бандити. А не, форсворни, бе. Окей, чуя и всички. Моли да не ме убивате. Близкият бой не ми е силата. Какво се лекуваш, бе, Чкундур? Добре. Да скачим на високото и да плякаме от високото. Ма за обикалата. Е! Мислиш ли? Ще ме накараш си по тя, а? Не мисля. Ти си това, който ще плаща. Няма, предавам се. Аз съм на високото, имам лък, ковро. А, така. Добре. Тая гушта е в циците, къде ли няма... Къде ли няма нахаках тази пичка? Добре. Добре. Те губих това другия тук долу. Някаме. Как се е разчекнал. Оп! Не ми трябва брадли. Окей. Много ги мразят тия шивани форсворни. Големи копелец. Много големи копелец. Е? О? Тук има форсворни. My life. Oh shit! Fuck off, bitch! Това е професионално бягане. Ще ги убия някой ден. Не се притесняйте. Когато стана свръх, мега, хипер, трипер, ултра силен чага. Джужишки град гледам.
Пазачи. Ей, какво става, че? I'm a true Nord, simple as that. If you know any true sons and daughters of Skyrim, tell them to head to Windhelm. This doesn't Ulfric concern you, friend. Wants to see them. Move along. Damn faithless Imperials. Move along. Добре, бе, защо ми дайте оръжие, бах? Защото съм някакъв цивилен, да. Нормално е да мисли, че съм някакъв, някаква утайка, някакъв предател. Бдхрзрамз Discovered. Да си ти, бе. Афликтед. Quick save. И ги почваме. Oh, fuck my life! А, какво правят тия, бе? Има те полученки. Оу, бейби. Дабл пенетрейшн. Те са червени някакви. Рогет кап, бати шапките ми там. О, оркски сте ли? Don't mind if I do. Какво ли ми се е случило на тия, бе? Сме заразили с някаква гадория. Само това сме надявам. Ма не, няма влизам сега в този джуджишки град, продължавам си напред. Мисля, не джуджишки, дуемерски, но те са били някакви с бюджет. Така че. Ще кажем, че е джуджишки град. Окей. Оу, that's not okay. Беше много лош пропуск. Не дай убиваш козичките, бе! Оу, oh, fuck me, fuck me, fuck me! Тук на високото. Оу, шит! Чисто на високото. Бяга. Fuck that bear! Так, зад. Нещо прави брейкдансинг, ми се струва. Има още път. Но ще стигнем. Няма с чаш. О, Дърнрод. За малко да заседна. Някаква пачавра трябва да дам 20 такива ли? Вот ли си? Макар че не в... Рифтънска област имаше една фермичка, която има десетина нърнрута. Така че не е нещо фатално, ако не мога да съберете достатъчно до време. Уу! There's a fight over there! Да, останах там, разбира се. Да, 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 да. Надявай се да се бия с тях сам. Трябва да има пазачи са. Или поне се надявам да има пазачи. Следва ли още? Оу, фак ми! Следва още. Да, да, да. Пазач! Пазач! Аюде! Аюде! Фак! Кога ме стигнах тия?
не ми харесва. Това мъж, пазачи няма ли тука? Ау! Оле-ле, това беше много опасна работа. И се спръзли копърът. Нямам. Слабо съм от към брони, за да се бия за това с тях. Да бе, вътре ще влязе. Бре, сериозно ли бе? Никой няма да се бие за мен. Това е пълен тъжак. Това е пълен тъжак. Окей. Трябва да им избягам очевидно. Или да ги надхитря. Надявам се, че ще успея. А да но, ама надали. Да се кача някъде, където те не могат да се качат. Тук, например, ето тук някъде. Какво ще направите сега, момчета? А, да, да, магии! Нали? Нищо не ми правиш тия магии, мамко. Окей, той е мъртъв. Те са другите копрат. Де ще се скриеш там, синко? Други не го виждам. Прекалено добре се е скрил. Да, да, даш ми... Сложиш край на мизерния живот от това. Мислиш ли? Аз не съм убеден. Аз съм по-добър спред от Леголас, моето момче. Това не се е бавайте... Оу, шит! Fuck my life! Стана сам. Охо, ефически щит, ефически брони, охо, тия не са лоши тия, бе. Я си взема аз един комплект, няма да... Ефически меч, демидж прави, 23, моите колко правят? Това прави 34, а това прави 12. Ооо, имаме ефически меч. Something? They say Ulfric. Ah, Vlindrell Hall's a fine hall, if you can afford it. The steward in the keep can tell you more. Nora. Citizen,
Ох, ще бъде напечена битка, даже се поизпотих леко. Шегувам се. Нямам. Все още хубави. Аз мога да си сложа тежка броня, ама някакво. Така ще стане прекалено лесно. Искам да си развия леките брони. Songs. Мерси. Много ценно имаш. Oh, fuck my life. Fuck. Добре. Stop right there. A fight. Аз съм с гилдата. Дай ти пари. I think we can overlook your crime for now. Пари ми останаха са. 6000. Все пак... О, ти какво имаш нещо ценно за чоркане? Ами имаш аметист. Аре бе, 90% бях това бе да го ебе. What the f... Stop right there. И какво той ме нападна? Аз съм с гилдията, да го духаш. Ай ти да го духаш, взех ти камък. Окей. Okay. Взем в къщата. Fuck that shit, motherfucker! Лераса! Лее! И ще правим сейф само морепални и ще бъде това за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Очаквайте скоро следващият епизод на Skyrim. А до тогава, нека си отобър с вас. Винаги!